Ем първи! Карко, де си ходил, бе? Ами ходих да взема този плакат, защото от днес Димитров ден учреждаваме нов щаб в подкрепа на нашият кандидат за кмет. Това е Мяо първи. Беше се кандидатирал напреди, но сега го подкрепяме пак и ще пробваме пак да го направим кмет. Не е ли рано, бе? Не е рано, сега да почваме да може хората да... Викаш да има време. Море? Да има време. Да има време. Докато додат изборите, ние винаги ще действаме и ще... Ми той Мялото знае ли за тази работа? Аз чух, че бил в Сирия. Не него... бил в България. Ние сме неговия щаб и той ни нареди да му помагаме в начинанията, които той мисли да прави наново. И обещава, че този път трябва да спечели, защото бяхме му изневерили ромите на този път. Има администрация, която ще му свърши служебната работа. Зато и решиме да го подкрепим наново, само ромите. Ако стане, ако не стане, Бог да му е на помощ. И искам да кажа, че Мяло първи има приятели в предприемачи като него в Сирия и иска да отиде там и той ще ми обясни каква е работата. Ама той там ли сега? Не е там, той се е върнал, вчера се е върнал и иска да приемем някои други семейства, тук му не може да ги подкрепим, вика. Бежанци? Да, бежанци иска да приеми, на които ще помага колкото може. Ами само че ще заборя за статут, да има статут в Котел. За да могат да гласуват? Да, за да могат и те да гласуват за него. Какво викат там долу, бе? Я виж, какво викат там долу? Ами долу се вика Мяо първи, Мяо първи. Ето хората вече се научиха и започва кампанията за нашия бизнесмен Мяо първи. И какво казваш? Той ще си докара бежанци тук и иска да приеми няколко, да, няколко семейства ще докара, които ще гласуват, които са, те са дистрибутори като него и ще додат тук в Котел. По-нататък ще покажем и тях, като пристигнат в Котел. Мога да ви закарам при него и да ви обясним. Да се почине малко и да влезем в най-важната част, да обясним какво мислим да прави с нашия щаб тук, тия момчета, които ще му помагаме и като от изборите. Ще го чакаме от Сирия да се върне или какво правим? Той се е върнал от Сирия, той ще направи, че иска да приеме няколко семейства, той ще каже, има предвид да приеме няколко семейства, които ще гласуват също за него. Разбира се, ако не се върнат в родината си, да това... Айде, води ма при него, ако ще ме водиш. Това... Ето, това е Мяо първи, да го видят нашите съграждани. Дай, да почине портрета сега. Ето, тук ще му оставим и портрета. Малко да почине. Може малко да е на майтап, но работата ще стане наистина. Това е нашият приятел Мяо първи. Ние обещаваме четирмата тук, че ще му бъдем в щаба. Координатора му е Милчо Чеков. Неговият помощник е... Величко Дундалов, аз съм организатор по всички митингаджийски и културни мероприятия. Организаторски. И нашият домакин, разбира се, Ангел, който е на работа във Франция. Обещай той... Бухала, бухала! Ангел Бухала, така му викат хората. И мислим да помагаме на Мяо първи тази година. Мяо ти... Те са се първите сирийци. Чакай, бе, топата! Те са първите сирийци вътре, деца се!
Хайде ги снимаш сега! Първите седмици! Искаме да наемем и за главен щаб, предизборен щаб, да бъде в ресторан Балкан, Стария Балкан. Където и аз за по-младите. Това е до, близо до Меверето там някъде. А, е, как ще купувате гласове, като сте толкова близо до Меверето? Тази година няма да се, да се купуват гласове, защото, защото в града е голям хаос. Чай сега, дай да чуем... Сега, да, думата, мяло, първи да видим какво има на предвид да прави. Кога се върна от Сирия? И за какво ходи в Сирия? Преди на себе се ходих да видя какво ще става. Всичките са брате от Сирия, преместват са в България. Ад под небето. Ама виж кой разправя каргото, че ще ги взимаш тук да ги правиш електорат, гласоподаватели. Някои хора, които 100, 200, 300, 400 семейства могат... До 400 семейства Дон Пио може да поеме. Да, хуй. Искаш да кажеш, че ще правиш котел бижански лагер? Бижански лагер, както на другите... Как се казва този лагер? Мял първи. Мял първи. Си. Лагер за бижанци, си. Мял първи. Си. И какво ще ги правиш 400 семейства? Значи ще чистят гъби. А. И аз продавам гъбите. От техните, от производството, на които те ще чистят тези гъби. Ще включиш в производството. Ще работят при него, бе, като работничи. Ами нашите роми какво ще правят? Те нашите роми не стават. Те искат само помощ. С помощ не се живи. Със селиците, дето са, нали ще бъдат в България, и ще бъдат добре сега. Почертаваме пак ще кажа. Валио. С тях едно, което примерно дам 1 лев на кило, те ще искат нашите българи 2 лева. Те са научени. Ами те и сирийците ще се научат и ще почнат да ти искат. Как ще стане работата там? Но. Как ще стане, обясни ми. Тяхната работа е по-малко, защото те са бежинци и идват... Ти им даваш покрив. Покрив. Храниш ги, поиш ги. Та и се готови на всичко. Дон Пио, той са 400 семейства. Къде ще ги слагаш? 400 човека, не ще ми слагаш. Той ще бъде. Къде, къде? Мислял ли си го? 400 човека, не си ми изпълнят. Едно време беше лесно, ще вземеш два обора от АПК-то, един синовал, то няма вече. Все пак ще намерим. Къде, къде? Балкана. Е, Балкана. На коли бе ли ще ги пращаш? Е, те с хора идват от топла Балкана. Страна. Ще умрат от студ зимата. Къде ще ги слагаш? Ще бират гъби, там и ще им прави бивак. При тебе всичко е възможно. Добре, последно в Стария Балкан, ресторанта, какво ще е там? Офиса на Мял Първи, партията на Мял Първи. С сирийците ще направим нещо. Там ще настаниш сирийци. Ти там стотина може да настаниш. Винаги. Долу на първи етаж, дед беше самия Балкан, какво ще е? С сирийците. Социална кухня, трапезария. Трапезария. Карко, плаката падна, лошо знамение. Трябваше да го закрепиш. Падна габърчето. А, габърчето, добре. Я ми кажи, как ще се оправим с тези сирийци? Те не говорят нашия език, нищо не разбират. По принцип, президент... Друго ви разповедание, имат култура. Всичките трябва да направят всичко възможност, тези сирийци да ги оправим някакси начин. Викаме преводачове, двама човека не стигат. Ти там как се разбираш сега, като ходи? Такоято и отваря работа тук за 300-400 човека, обаче вземи от сирийци. Добре, да с сирийците разбрахме работата. Кажи ми сега, не ли малко рано за начало на предизборната кампания? От сега кой... почваме. От сега кажи почваме. Ми, кой ти бута шилата? Виж сега, варя да ти кажа. Ако не се дават пари, аз ще печеля. Убеден си в това. Всичко. Чекай, че вали ама ти 10 пъти си ми казал, че и ти си давал и пак не стана. Посилно кефир, ама ти мога ги да чипта. Ще бъде добре. Аз ако бях дал пари, аз ще да се печели. Да. Ама виж, ти даже общински съветник не може да станеш. Защо? Защото защо ромите не те подкрепиха? Това обясни. Защото не давах пари и те потомни. Той само за това афиша даде 30 хиляди лева. Платна. За билбордовете ли говориш? Да, за билбордовете. Ако бе аз бях дал пари, аз ще разпечеля. Колко да спечелиш? Да станеш съветник най-много. Ами съветник да е бил. Дон Пио, ти искаш цялата власт, така ли?
Не. Не. Е, колко от властта искаш? Господин шефе, как се ти кажа? Да ще има добре. Ако аз бях дал пари, които те имат пари, които да могат да... Да печелят хората. И разполага с пари, печелят. Пак да питам. Който дава пари? Колко от властта искаш? Защото ти говориш, че искаш да спечелиш. 90%. Какво са 90% от властта? 90% са той цялото... Регион. Какво е властта, Дон Пио, обясни? Властта е той, което ти го спечелиш. Някои печелят от тотото, но нямат властта. За каква печалба говорим? Няма печалба. Да подпевичка, да подобри живота на хората. Сега му подсказва... Аз има подсказваме, но му подсказва. Иди ли така? Човека е на матура в момента, не може дай. Дон Пио, 10% не щеш от властта, искаш 90%. На кого оставяш десятката? На мен. Дай на кого да оставя? 90% за кой са? За народа. Които някой не може да спечели. Точка 10% от... Искаш само 10% от изборите, тъй? Какво е властта за тебе? Това ми обясни. Не ме си какво? Е, как да не те снимам? За какво дойдох? Да си губим времето ли? Сега момента, ме снимаш. Да. Властта е пива, е. Сега. Обясни ми, като вземеш властта, какво правиш? 100%. Добре, 100%. Да бъдат на работа, да са пълни хората, нали, като влезеш в някой къща, да кажат, да те посещат, кажеш, Валя, се падя в къща, да те посещат. Как ще стане той, Дон Пио? Той ще стане след като аз печеля изборите. Ще направи фабрики, ще направи. Няма да прави фабрики. Той фабрики. Каква фабрика ще направиш? За гъби, бе. За гъби. Гъбите не мога да от такова всичко. Фабрики. Не, не, подскажи. Няма. Подскажи, кажи. Слушай, ма добре сега, който ще кажа. Аз имам една идея, която обясним на хората. А как става кмет? Ще направи всичко възможно, което... Една фабрика от Румъния, не е фабрика, тук ще направим, както сега в момента във Франция работят 250 човека. Фабрика от Румъния 200. Ще се премести в България. Да. Какво той ще произвежда тази който... фабрика? Гъби. Гъби? Да. Обработка на гъби, бе. Бе, колко работни места ще се даде това нещо, че да... Значи, Валя, без да говоря без нещо, нали ти ма сибаш, в момента ти казвам сега. 400-500 човека от една... Са на работа. Ще те бъдат на работа и ми отчетвам. Ако мисля, че аз се лъжа, е те са главата, които са пред мен. Добре, ама защо не ти повярваха и предния път? Пак да връщам там. Защото всички ти... Ще бе се, аз... Е, каква е гаранцията, че няма да се повторят нещата? Еми, като дават повече пари от мен. Помниш ли какво ми каза до Дявена? Парен каша духа, помниш ли си думите? А, много добре. Свърших с политиката. Пак хукна след нея. Няма таки слава. Аз помня, ако ми каза. Слушай, го ще кажа. Кой те запали, обясни? Ако аз давам пари и се продават за 15 лева... 3500 гласа. Ако бях дал ама пари, аз... Всеки го знае това нещо, бе. Всеки го знае. Така пари. Трябва да спечели избрата. Ами ко? Всеки го знае. Бях дал пари. Ми те дават пари, аз... Аз нямам толкова пари. Как ще стане това път? Еми ти хора, хората вече ще преценят дали са с пари или без пари. Аз за 20 лева съм продал, няма какво да направя вече. И аз съм продал за 20. Ти то бухемия! 20 кинта са не е проблем. Обещавам. Има една песен на Саша Ром. Обещавам да съм верен до гроб. Давам ти 20 лева и казваш гласуваш, ама не ги даваш. Ще ги даш, ще ги получиш. Ако знаеш, че аз на изборите, когато бях кандидат, чуваш ли? Че са обещали пари, след като спечелят изборите. И ако не спечелят, няма да дадат нищо. Кой е обещал така? Неговите хора. БСП, извинявам се. Обещаха, че дават пари, след като спечелят. Аз ако знае и аз... Е, ти не посмя да обещаеш. Не обещах. Е, това... Той спечелиха той. Аз ако бях казал, нали, че
ще ви дам. Може би ще я да спечеля. Благодаря. И защо на Димитров ден откриваш предсрочно предизборната си кампания? Тук е циганско, почва циганското лято. А къде е българ? Почваме едни цигарите и циганското лято, което мислим, че излезе някаква платка гъба, защото ние от гъбата живеем. Мисля, който къде ще спечелим от някъде другаде. Има 1000 човека чистачи. Я ти взимам 30 лева на месец, не знам. Да, толкова, 30 лева. Мисля, че и циганското лято ще спечелим. Благодаря. Чакай. Какво ще измислиш този път за Общинския съвет? Да влязат повече роми вътре. Значи, припомням ти, 21 са Общинските съвети. 7-8. 7-8 трябва 11. Да се какви. Роми. Е, ще има ли толкова гласове? От 1000 човека не може да има 11. Преди една съпоставка, момчета, колко са българите, колко са циганите. Как да не е проблем бе, човек? Допускаме, избират, да ставаш кмет. Имаш един общински съвет, в който имаш 3-4 човека. Поне 11. Как ще стане? Няма толкова избиратели, как да стане? Сега са всичките, че може да стане. Обясни как, дай да... Мен ми е много интересно. Каква е тази формула? Измислила си я. Валя. Набери за? Господин шефе. Ще ви сега малко работи, които... Сирийците, де, че ги докараш, няма да може да гласуват. Те ще трябва да станат български граждани и те нататък. Ако ние спечелим властта, нашата партия, нали? След като не изпечелим, ние ще имаме много хора след нас. Така, че... Без значение на вероисповедание, етнос. Няма етнос. Всичко тръгва, да. Всичко тръгва след мяло едно. Да. Ами така мислим. Да. Всички те сме за него. След като в момента, която не можаваме да спечелим, те са сменили гласовете. 100% автоматик. Аз като визия като... Добре, с колко мислиш, че те ощетиха на тези избори? Много. Колко гласа ти се загубиха? По твои сметки. 500. Освен тия, дето ти излязаха. Ей, говоря е минимум. Добре, ти в секциите, нали имаш и застъпници, приятели, познати? Секциите, когато аз идвам, имам секции. Така, така, аз пащам, нали, колкото другите. Ще има добре. Но, по един принцип, аз подменям нещата и казвам, ще ви дам по 150 ля, примерно 200 ля, тъкте с билетини са махни. Не мога да те разбера. Добре, ще ме разбереш, ела при мен ще ме разбереш. Така, когато на секциите влизат вътре, да. Тек се гласува по канал ред. Усмотрение. В един момент. Ние плащаме по 30. Добре, че аз, като съм поп... Ма за какво плащаш? За наблюдател. Наблюдател... Не за гласоподавател. Защото така, така прозвуча, разбираш? Па ти каза, че не си купувал. Ако беше купувал, ще да взема малко. Ясно, повече, затова обърках се малко. Значи, викаш за тези, които бяха в секциите. В секциите. Дето брояха. Ние даваме по броя гласовете. Във всяка така. Секция имаш ли ти човек? Има. Да. И какво направиха твоите хора? Предадаха ли те? Да, знам, ти си дава, другите дава 150. Им не мога да го докажа. Ти го провалих. Ти после ли го разбра? Аз разбрах просто с гласовете, защото на тия обстоятелства, които аз, на циганите и българите, които аз съм ви помогнал, на семействата, които аз съм дал пари, които възможност дава. Аз и българи, цигани, съм взимал много пари. Аз съм дал пари. Те бяха тази... Как разбрачите прикараха? Как разбрачите прикараха координаторите?
Защото смешно беше ти да не можеш да станеш съветник при толкова сериозна кампания. Еми, роднините ти само да гласуват и ти влизаш и вътре. Те, които са спали с мене даже. А, това е много силна дума. Милчо, какво правим с такъв лидер? Еми, май, които са спали с него и те не гласуваха за него. Това е живота истина. И пак тръгваш на същата война. Да. Милчо, и аз не тръгнем с него. Фронта е същия. Мога да се кандидатирам сега пак. Просто да видя какво прави ни град Котел. Аз според цял България. Ама какво ще е променило за 4 години? На какво се надяваш? Слушай, ме, господин Камерджи. Аз според цял България. Където да отида, аз съм там едно. Казвам съм я първ. Да, ама нали знаеш, че никой пророк не е признат в родния си град? Да. Как ще го промениш? Съжалявам, нека да те... Мяло, ще купуваш ли тръбенка? Може ли по-тихичко? Валя, ще кажа една дума, която нека всички да мъгнират и да... Нека да тегнат всичките, защото избраха някой друг човек. Да, прав е мялото. Така е. Аз, може би, моя страна, която... Мога да помогна всички. Да. Дали с парили, с самочувствие. Да. Благодарим. Арво, айде ти да направим едно Димитро Денско хоро. Винаги може да помогна с нещо. Аз мога да докарам тук много бази. Много... Добре, ами що не го направиш, ами пап, се натискаш кмет да ставаш, главоболия, други ядове. Що не го направиш? Някой да бъде на моето място циган. Тъй слушам те. Някой циган да се яви като мене, да се кандидатира и... Да бъде като мене. Да, с мои паралични средства, аз съм кандидатирах. Искам да помогна, дали, защото може би мога да помогна. Варя, стига. Последно, пак ще върна за завода. Какво те спира до този момент да го направиш? Трябва ли да станеш кмет, за да има и завод? Вързани ли са неща? За ми чудесно ще стане кмет. Чакай, бе. Едното на другото няма ли да попречи? Не. Да го направите нещо. Да го направите, като му обичате. Така тази го направите. А не мислиш ли, че ще стане по-лесно първо да направиш завода и после да поискаш да станеш кмет? Да фърлиш малко така напред, деца ви. Но на моето място ти го направи нещо. Аз не мога, казвам си. Но на моето място читай, че ти да го кажеш, аз ще ви направя тук, па после ще се върнем на тъй. Иди да лъжа. А? Той ще прави чехови, завод не може да направи. Седима малко, седи. Завод говорим, 400 работни места, това не... Чехови, ама знаеш колко хляб не дали в подвестой? Ама що в подвест? Не, в подвест имаше толкова хора. Няма такава... Питай, има една съдетека, питай колко души. Да. И що я направи там, бе? Защо там я направи? Питай колко... Що там има хладълник, тук има ли хладълник? Кой ще му... Даде хладилник да си складира гъбата. Там има всичко оборудване. Той е 50 души бяха. Готел, отзадам всички. Много го мразя всички, зато и не изгрешихме. Ти не са гласували. Заради Милцеко, Милцеко значи ГЕРБ. А, той е Асла. Асла, а. Милцеко. Милчо. Имай го, стимай го. Защо предаде мяло? Милцеко, значи ГЕРБа. Иракия парламент. Имай го. Последно, с кой си и къде си? Е, те са заедно сега. Аз съм заедно с Мялото. Мяло първи и Милчо Цяков, те са номер едно етикет. Няма ли да ти се скарат? Никой не може да ме раздели от Мялото. Две в едно, да. Казвам ви честно. От Мялото никой не може да ме раздели. Какво, потъсте ли ме? Потъсте ли ме? Ама наистина... Чува ги ресурата. Да, и се скочи. Кой е Димитър? Чай. Да, ето го именника. Валя, Валя, снимай, снимай. Как ти бях и се скочи? Именника от Франция. Чува бях. Валя, снимай. Се скочи така на нашия. Тей, и сега? Задавай ми въпросите ти. И, добре, и котчето сега в момента го няма. Аз съм си на работа. Така. Така. И? И няма да се махна от работа. Те не мяло. Ма не говорим за работа. Всичките ги завербувах от Сливен. Не говорим за работа, говорим за... Ма как? За едно друго. Всичко, да казвам честно.
Аз съм на работа. Не можем да си вземем един суджук. Снимай мазата. Защо си Сладжуглед партия, не мога да разбера се. Не съм Сладжуглед партия. Сладжуглед партия. Не съм Сладжуглед. Губутай. Ми ще бъдеш ти ще сладжу гледат партия. Снимай следващия координатор. Ма, добре, чакай. Той да видим коя партия. Ама, чакай се. Той никъде не беше до сега. Кой бе? Не беше. Беше. Също Гербаджи. Не, той. Не, аз не бях. Също Гербаджи. Също Гербаджи. Аз не бях кандидат за общински. Не, също Гербаджи. А, ти беше 14-ти плюс. Няма значение, ама и той беше Гербаджи. Аз бях Гербаджи. Апитай се. Хубаво, виж, аз се загапахте ми. Кой да кажем за най-голямото... Той е към Бареков. Значи аз ви казвам от тук нататък, няма първи тръгва с Бареков. Чай, чай, спри. Кажи къде не си бил. Не къде си бил. Къде не си бил. Аз съм бил. Къде го каза. Чакай, не ви кажа. Чакай, ще ви кажа къде не съм бил. Къде не съм бил само при царя. Значи всички други партии ги изредих и видях, че са всички дирижил. И сега тръгваме пак да мял първи и ще бъде с Бареков на едно. Призовавам го да бъде с Бареков. И правим, защото при Бареков няма цензура. Там може да додат и турци, и каракачани, и цигани, и какви си искат, защото Бареков няма цензура при него да избира хората по етност и по червен цвят, и по син, и по зелен. При Бареков, призовявам всички ти с Бареков. Това ще бъде последният спасител на България. И ако той не ни спаси... И ако Бареков не ни спаси, оставяме се в ръцете на Господа. Това е. Бареков е последната надежда на България. Бареков е Господа, нали? Да. Господине, е Господ. Където има банкноти, каркото е там. Няма банкноти, аз банкнота не съм взимал да ми съм на ръцете. То са именник. Да, банкноти не съм взимал. Това е Митил, на колко стана? 62 години. Браво! Да е жив и здрав, още толкова да живей! Сега, аз се казвам Митко Пича от село Тича с москвича. Браво! И днеска, защо си тук на този събрание? Защото те са моите приятели заради мялото. Защото той? Той е организатор на всички. Те казаха да отивам вкъщи да празнуваме. Аз викам, имам всичко. Ама какво ли нямам? Аз работя във Франция от 15 години. От 15 години работя във Франция. Не съм взимал и не сутика от котел. България. Не познавам. Не познавам. Не познавам. Какво е социал, какво е болница, какво е той? Аз 16 години във Франция работил. Пале му Франция. Абе, чакай сега, не му бъркате. От котел не знам какво е помощи, буркани, такива работи. Имам стаж 30 години. Жена ми има 30 години. Също... Не, и не се интересувам от пенсия. Ще караш... И Камосова! И Камосова, Камосова. Значи, там във Франция искаха ма хората да се пенсионирам, да се такъв. Аз живея ден за ден. От мене е той. Няма какво... Нито боледувам, нито... Мама ги. Що? Ако Господ вече... Ма преми. Ба, ти ще помагаш за мял първи, не ли как? За мял първи. Да, я ми кажи, ти беше ли там, като подгониха ромите в Париж? Да. Я ми разкажи. И сега, аз ще я разкажа. Фана ме един полицай. И ми вика, бонжур, мусим. Уи, мусим. Дай се паспорта. Дара се паспорта. Ба той ме вижда. Аз съм култура там с вратовръзка, работя с всичко ще работи. Взима ми паспорта, бидяма музикант. Знаеш каква музика правя аз? Ако ме чуеш каква музика правя, запаря за главата бърто. Значи, удари паузата, да ни вземе акордеона и да направя на музика. Чакай да доразкажи, да. И полицайкът ме чу каква песен свири. Стоп, ески зума, там, знаете паспорта. Вика, извинявай много, извика двама друга, други двама полицаи дойдоха. Вика, той си има. Къде живееш, вика? Къде живееш? Ески джума е. В
хотел? Три? Ба хотел. Четири. Кой хотел живеше или кой ще хотел? Так, дадаха адреса на хотела, бръмна на... Един зверес на... Едно телефонче на... Хотелера. Стой вратата, стой вратата. Хотела. Оня се обажда. Но, проблемно, заповядайте книжката и пъдят българи, румънци, ги пъдят от, от Франция. Обаче, мен никой не може да бъде. Кажи ми, разкажи ми за тези роми, които правят проблем. Просто съм финал, рада. Аз те... Чега да чегари, бе! Кои роми сега? Дето ги гонят. По принцип говорим. Кои са проблемните роми във Франция? Сега, аз ще кажа сега. И какво правят? Лингурепен. Сега. Ето, сега то ще кажа. Аз ще кажа. Крадат. Крадат. Джипчи. Джипчи. Просят. Просят. Ама просят, какво се състои? Има... Чакай сега. Стои, сложил си там едно друго и така. Здрав, прав човек. Правят се на сакати. Правят се на... Значи... А сега, бишма, е тъй ще прави кръка. Не, пътен ли с гео, Жохо? Прави се на инвалид. Прави се на инвалид. Моник ли, че сега си мял? Ревършим си. Здрави, корави, крадат, крадат, крадат. Пък аз се движи с въртовръзка, Бали. Ревърши там да мял пари. Няма никакви проблеми. Полицайите, като ме виждат, те ми пускат сутинки. Аз се правим... Да, полицайите ми пускат сутинки. Разбираш ли му си? Пред Лувъра ходил ли си да свириш? Да. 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 И не те гонят? Никой не ме гони. Никой не ме гони. Никой не ме гони. Той е майстор, бе. Да. Сега, ти не си мъчил как свири. Нямаш понятие. Да ти докарат инструмента и да го запишем даже. Да. Айде, прати някой. Ама той сега, не може. Може, може, може. Чакай сега. Аз мога да направите с работа, обаче инструмента ми в Франция. Добре. Разбираш? Значи, друг път мога да направи на интервю и... Добре, друг път. Сега кажи последно, защо заставаш зад мялото? Защото мял, като мялото няма втори човек тук в махалата. Има ли второ име такова? Има идеи. Кажи някой ти име, някой, който с мялото тук. Няма той да ти кажа, кажи си за какво стоиш зад него. Защо? Защо? Защото има идеи, има принципи. Защо има идеи? Главата му пълна с мозък. С мозък? Да. Значи главата му като на Ленин. Като на Ленин. Ама камерата го и представя малко, не можа да се разбираш. Като на Ленин. Има два мозъка тук. Защото българите имат... Чакай. Един мозък. Един мозък. А да мялото има два мозъка. Два. И централният мозък на българите не работи. Обърни се малко и вземи ти от Розито. Или на Сирито. Рози, ела тук, ме. Рози. Ти кажеш, че е много гостен. Значи много гуми има тук. Аз ходя с него на петолочката. Обаче мозъка му отзад работи. Значи той... Схеми, финанси... Финанси, оттам работи, оттам работи. Значи майка да си. Одобряваш ли тази идея, дето ще мъкне тук сирийци? Одобряваме. Защо? Защото душата му е хубава на лявото. Ама те сирийци ще издадат хляба на братовчедите. Да си мисля, няма, никой няма да изиде. Никой няма да изиде. Ако ще издадат, ако им дадам... Нека, мялото е народен човек, който го не го разврал тук в цялата махала. Никой не може да го разбере. Прибържаме си. Кажи са финансите да си мислят за сирийците. Не ни. Я пътуй, я пътуй, я пътуй, я пътуй. Надо листа, надо.
така, нека да пожелаем всичко най-хубаво на рожденика първо. Не, рожденика, именника. На именника, прочим, извинявам се, той вари ще го прави. Надявай се. Ага. И? Пожелавам и на именника всичко най-хубаво и на Мял първи да нос печели до година, не, след 2 години, да имаме още 2 години, да спечели изборите и да няма цензура в неговото командване от съвета. Да обслужва хубаво хората, да се грижи за котел, да има много, много културни мероприятия, да има много гъби и да работят хората спокойно и да не бъдат лъгани по неговото командване. Това пожелавам на Мял първи. Всичко най-хубаво и продължава празника. Така, всичко, което беше добро, всичко, дето изкараме банкета. Нека хората да се съвземат и да помислят за кого, защо и за колко, да, правилно. Аз искам първи от тях. Нека на другите избори, нека да бъдат като мене, към мене. Аз не давам пари. Където трябва да пътя сметки, че ги пътя.